беше да такива гриена. Тя като се смее. Кой ти имам? Телефон. Ти одрил, гавро ли беше? Тя е много хубава и за братя, мекички. Мината за братка, нали съм загубена. Ето то за братка, носи другата по-новичка стои, не е барам. Допирам за до печката, като стоята и като пламе, защото тако са помощно. И тя тук чиста е гали. Съм го църнала маненко, но пак я носа майната. И като ме дай за новичка. За новичка, за коти? Имам други забратки, мои, много. Лъзгат са, не такви с найлонови са лъзги, да стои на тавата. Като и по-мъшечко и векичко. Първо имаше уямбо, сега няма. Неки всичко. Не обожувате вече, не мога да чакаш да те направят. Нищо не ми е сладко, баба вече. По-рано всичко беше сладко. Но самичък човек, само не е сладко и баба. Само тата, хората каза, че толкова обусек ще иска. А Ники, аз да нямам помог вътре. Но нещо би пълно. Натъпкала съм го навътре си го. Боже! И долу тъй, като загледната ми. Имаше ли? Пълно с памук. Пълно, баба. Защото като от това, като отпуша като това вечер, има боли. И се пълно. Чурба, как ще правим чурба? Не раздам се. Няма, ти не се и чайляк, не знаеш. Чурба. Много не стана. Отворете прозорци. Три прозорца. Той аз съм облякан, дето ма боли кръста. Иначе го лекуваш с ракия? Три го? Не, викам, иначе го лекуваш с ракия, викам. Дай да го разтесни. Не, ухото викам. Аз с ракия такова. А Ники, колкото боли кръста, взеш баба да го намажеш. Да. Не го намазай ми си, но такова. Камо леко беше. Има едно за кръст. Какво дава? Камеро? Камеро, кай да разтрепай всичкото почелка. Има и така лао. Знам аз го. Има едно, с ко съм маза? Фастон гел. Фастон гел има едно. Паста гел. Едно ето много пари. Не париш. Загрява. Загрява, аз болите Рада, баята Рада едно време нашата. Той заболя кръста и отшла едно тако, толкова са котика. Не от туния с работа. И като съвременно на няма... мъжете макар, като намаза ими, покайта е жена, толта те издора. Умира мамо! Изгоряво! Дайте го да левите. Китайско ли, вьетнамско ли? Да, то вьетнамско ли беше. Умира ма! Той е Георги, ба, стока и аз тримата с не. Като се смеем, тя като бяга горката. Значи, река му, дайте река му. Тигрова масли, ко беше? Дъндара-мъндара. Боже, ко беше бе? Знам го едно. Пак, че тигроли, кога беше на таква. Значи, не залива ми тя горката, вика, наливайте се, като подигна роката, че не налива ми ограбай. Аз сега пих аналгин малко тъй. Аз днеска бях гол. Що бабата е? Ми слънцето уж печеше, май вятъра ма... Вятърата прекъсва. Секна нищо. Да. Тъс вечер ще го намая с ръки, малко мъчица и малко сол.